И здравейте, аз съм Инмори, при мен този път е Мистер Професионал. Матмата го няма. Кега? Какво покърнем сега? Чух, че в момента го няма. Арве, къде Не, са? матмата го няма в момента. Здрасти. Здрасти. И днеска играем на мид с Z. Трябва малко да оправят към нищо. Ако ми се е бъгнало, бе. Мале. Ого, виж как ги почвам, човек. Но барка не може. Земя, бе! Ти тъпа ли си, бе? То се премине много просто. Докато ти помагам, умрях. Омага. Човек, тая остана на 2 кръв сигурно, бе. То с много ми... Не са ми кютата... Реално. Сега няма милиони, аз тогава ще го такова. Почва да ми лагова. Че просто... Ай, няма. Че си убит. Сега ще един кой взем по-хубав фарм. Тая тъпата е вече напреднала с фарм или аз? Бокук. Плашна. Цигани. Цигани да плашна. Малко ми забива. Тая сега братча, види. Кнопка. Тъпа, брат. Джичи! Сега малко се оправя с настройките, че... Забравя да кажа... Ай. Сега знаеш де... върна се. Върна. Ще се оправя настройка. Ако ще върви с 4, пък не забива. При мен е много убит, аз го мачкам. И при нас са убити, обаче тая е още по-тъпа. Оставих на по 10 кръв. Добре, бе, нали съм махнах. Аре, тъпа. Аз съм почти 5, той е трети. Тая сега докато ти помогна. Да е тъпа. Аре, бе, Аз как разбрах как да го атакувам. Като няма миньони, тогава го атакувам, защото той много ми ги... Тая брат е бавно развърща, бе. Как пърди ти го стъмна, бе? Майка ти. Позволено ли да се псува? Защо? Да знам да храня. Ай, поема мършо. Поех малко тук. Кодже сте? Какво означава той, бе? Куда майняк? Не знам, мани е хиперокърката, човек. Нет. Тос какъв е, бе? Направи... Китайски бате. Тос може да е такъв руснак. Много китайски говориш пред нея. Уй, как ми го пое, бе? То суи. Циганейшан. Тия брат не могат си... Тия човек не ги оставам да си бутнат фарма и тая всичко е свободно и пак ли си го вземам? Трупа си, приятел.
умре. Малко ще умре. Ари, как да ти го оставя, ма? Аре бе, не мога оцелява. Брат, казах ти аз на тебе да съпортвам. Много добре ще я вземат. Ти брат, бати брата. Вот. Вот ли сила? Гледай, човек. Тъпа крава. Хиня. Баква шама. Гледай го да пас. Ох, ще ми бъгнем шока. То с 31 АП. Само заради. Гледай, бе, човек, как да я го сервирам по-добре? И двамата са на по-малко от половината, ама защото аз Тука пукна, бе. Паси. Ари, уби го, ма! Го залили. Брат, по-добър съпорт от мене няма, бе. Да, без съм гъзе. Изпусна ме. Те не убиха фърбот, обаче ни такъв вече бутен турет. Да знаете, шок блейд зет го нямам. Просто съм с макалол. Или макаджого, както искате го наречете. Скина го нямам. Така че, охо бро. Тут говоря и с фар, а не с едно малко води. Ма идвам 2 кила. Какъв е този маймун, бе? Чаш ако ма улти, мамата си трака. Да ти хелпна, ли? Трябва да ти хелп. Не, не трябва. 2-0 съм. Добре, брат, обаче ако да направиш стън, втора и ще го да убиш. Трябва да бакна, защото имам да вземам айтами. Ти че пускаш, може чакай. Хубаво, ние ще държим на... Шудна. Сам като кажеш, идвам да помагам. Да идвам ли? Не. Боклук! Не знам, брат, ама пред мен трябва малко хелп. Идвам. Брат, Майка ми миньонска! На 13 кръв. брат, идвам горе, ако още не е рекона. О, рекова. Дава, Рекона. Окей. Глей, бе. Не, брат, по-добър се под някак. Браво. Мърша смота на крила. Идваме сега на те да помагам. Бе, не искам хил, бе, човек, аз този го съдирам, просто останах на толкова, защото нямах улт. Защо е без улта ми на колко остана? Бъде, взема тогава се чака и сега идвам. Аре, циганин. Давай, Има, тъмна. умир. Ето, шмъкнах ти го, твое. Давай, давай. Ади мри, бе, бокук. Само идвам да хелпам, фар не съм взел, нищо не съм взел. Може ли да пусна кюта, ама да ми е по-сигурно. Арви бавняр, пропусна шанса моята. Тук взимам кола. Съм 9 лева. На меня не викал, окей. Но като почна в битка, много ми почва да ми сече малко.
Заради фрапса делам. Виждам молотния най-велики. Се снимайте. Ай, медулото и ние само един е тук. Гледай, че как го смъкнах. Ако не го... Матурет го взехме. Ето котика. О, мърло. Идва този боку. А, попуснала го с ти. Аре, не му бяга, ето няма. Пусна, просто си пусна синичката тази. Този. Сега го таковам. Аре бе, флашна го за вас. Стънна го да вадя. С козен на. Рад го бех. Давайте дамбо. Ок. Стани где? Не, дай го на тъс. Мой... Не, мой! За кози е булто и събакваш. Дерна. Имам айтем да вземам. Аз тук сега ще взема кил. То съм маздарен. Маля си да помагам. О! Бързо бе! Ай туки бе! Ай че нещо ган се чува. Оправи се? Да. За теб. Дай. Идвам човек. Идвам. Далеко съм. Майка ти дай ба, исках да му го... Где бе човек, махни се, ще го фигнеш. Няма го фидна, не деш, че е слабо. Ти дам пас. Нали вече има при мен? За всичко спуска лута. Хрубан взели. Опа. Бъхливият сос няма статик. Пак тос направо му съдрах количката. Ако видя. Ти чмела. О, насушче. Бати скина има насуса. Че бати с тук бяхте не. Идвам да хелпам. Арби, там много. Брат, там много. Колко там е? 10 секунди и ги убивам. Пухни микрофона си. Уф, че гадно. Трябва да го бите, аз че и така и го да помагам, не идвам никога. Това е. Ого, приятелю. Трябва да губи ми. Добре, Добре. О, майке. Ти не мисля, че се случи. Добре. Ще да поемаш малко,
ще умре, брат. Добре, сама аз. Тях ти хилпнам. Тролололо, трололо. То. Ако го на света. Оставате да малко. Арто, ще остана. Ако ги ближде. Как не го стънна? Ох, спря го. Много му бе за тая преграда, човек скипери някаква... Дай станвай го. Дивичо натраска ти, бе. Съм просто не, човек. Извършвам Вау, дел с да, ги мадеш, емца, не си. ме кювам. Аре, Къде бе! била? Аз... Как един път не успя? Ай, пе. Ай, стъмна го. Ме лети. Стара човек. Чупим. Ето на то слава. Убий го е. Уерари. Ох, ти си рекана. Дай ме где? Не. Не знам. Аз ще съм страфта, а ти ще си килера. Ще се получам. Ай, поеми брата. О, стън човеки. Оле, бягам. Ай, сега едно фенове. Ух, много миньончета има. Ай, едно фено е бягаш. А, той Яни 5 левел. Ти брат си пълен игрега, човек. Павка беше Ти има бил. на патко. Аре, влизай, мой човек, и без да умираш. Нанто. Сега ще ми дойде уж. Той чака своя луд. Направо ти ми лагна. Зверката. Нашия ясу бавняр. Аз не цепя доста димидже. Шикай, смислям си. Оле, защо спуснах зоната? Пуснах се ти зоната. Защо? Как си преместя зоната да е на първо... Да, стана. Ти отсам бъгна. О, човек, сега се подготвя улти зона и муцки ще ги правя. Ела да не да го вземем, да го вземеш. Намира има по-големи плячки. Това си асулто много ми са ежи. По-големи и по-трудни плачки. Да кажа аз. Гледай, човек. Благай. Вие къв дим. Къде спуснах? Ама мен това стънни. Мале, члаго. Той е стънни мене. Гони малето, казах ти. Без да исках, човек и го взех. Не го взех, дявам. Бягай, човек. Те им си взема, човек. Трипъл. Трипъл искам. И трипъл се получа. Моля. Послушам и си взях АГГ. Но Това бар. беше от мен. И от мен. Абонирайте се, харесете клипа, чао.